По повод 1 ноември, Елица Божилова и нейния съпруг Димитър, които са собственици на малко магазинче в Дупница, решават наред с бизнеса си да провокират децата да четат книжки. Инициативата им започва с поредицата на Катя Антонова «Феята от захарницата» – една обичана от децата история. Самата идея дойде спонтанно, тъй като аз от много време съм фен на четенето на детските книжки и реално самото случване в магазина не ми се иска да бъде просто идваш, купуваш си нещо и си отиваш. Моята цел тук е просто да има преживяване и реално с тази инициатива искам така дечицата да обърнат повече внимание към книгите, към четенето. И просто така дойде спонтанно, тъй като Ванилия е моята любима книжка, както споменах. Реших да я поставя още с откриването на магазинчето, цялата поредица тук и съответно за 1 ноември така да направим една хубава инициатива под наслов «Донеси книжка, прочети я за 2 седмици и я върни обратно». Детенце донася книжка, оставя символични 2 лева за самата книжка, прочитат я с майка си и баща си и я връщат обратно. Могат да носят книжка, да оставят друга, а защо не и само да си вземат книжка. Като накрая всички събрани парички от тази инициатива ще бъдат удвоени и дарени на детенце в нужда. Самата инициатива ще продължи 2 месеца до краят на годината. В началото на месец януари всички предоставени книжки ще бъдат върнати на своите собственици. От дълги години Алица е аниматор и вижда сред децата увлечението към телефоните и компютърните игри. Иска и се обаче те да се обърнат към класическата книжка, която развива въображението по един невероятен начин. Контакта ми с децата е много близък ежедневно. И напоследък виждам все повече, че някак си телефоните, компютрите, видеоигрите, плейстейшените изместват класическото четене. И някак си просто ми се иска по някакъв много малък начин да събудя дечицата и техните родители, да ги насърча към нещо интересно. Ако някой просто не познава дадени заглавия, така да им покажа нещо, което наистина би било интересно за децата. И по този начин да събудим любовта от книгите.